Доцент Милен Иванов е тук при мен, бивш заместник ректор на Академията на МВР. Здравейте, доцент Иванов, радвам се да ви видя. Добър ден. Сега, да започнем малко отзад напред, иначе казано. Има ли символика в това, че министрите на отбраната и на вътрешните работи, плюс в това число и главният секретар на МВР, не са се отзовали на поканата на президента на тази среща консултативна, не на заседание на Консултативния съвет по национална сигурност, правя умишлено тази разлика? Да, формата на тази среща е малко странен. Той за първи път се осъществява. Нали, президента използва такъв формат, за да събира отговорните за сигурността на държавата структури и техните ръководители. Доколкото прочетах, министър на отбраната е бил в Брюксел, но за министъра на вътрешните работи, главния секретар и председател на Народното събрание явно искат да покажат и да дадат някакъв сигнал към президентските институции. Защото Министерството на вътрешните работи е основната структура, която гарантира сигурността на държавата. Какъв е смисъла в една такава среща? Има ли очаквания, трябва ли да има очаквания за някакви резултати, конкретно набелязани мерки, или е просто една декларативна среща за позиция на България, за разговор между президента и службите, за това в каква посока трябва да се гледа? Има ли наистина очаквания за някакви конкретни мерки, които да се задействат? Службите и президента, те си говорят постоянно на тази тема. Ако не си говорят, е странно. Затова да се съберат в една такава среща, не виждам някакъв особен смисъл. Тя няма как да породи някакви управленски действия. Да. Там се интерпретираха в брифинга на президента след срещата неща, които са известни много отдавна. Технологичното изоставане на сектора за сигурност, липсата на кадри, това не е нещо ново и това нещо трябваше отдавна тези проблеми да бъде започнато тяхното решаване, а не сега да кажем пак, ами започваме от утре. Това са много години. Без да ви вкарвам в политически разговор, не е изобщо това темата. Анализираме разговорите, самата среща, изявленията по-скоро, защото самите разговори бяха извън медиите проведени. Какво ви направи на вас най-голямо впечатление? Имахме възможността, преди да влезем в ефир, да обсъдим изявленията в За мен от брифинга на президента най-притеснителното е лапсус, който той направи два пъти, когато сбърках избола с Хамас. Значи Хамас е организацията, която започна тази война. Хамас и Хизбула са коренно различни организации. Да. Има много по-големи специалисти по Близкия изток от мене, които могат да обяснят в детайли тези различия, историята им, финансирането, създаването и сегашното им положение. Може би просто от преекспониране на говоренето за най-различни организации, той да интерпретира неправилната организация, което създава проблеми. Възможно ли е да повлече този лапсус по-сериозни последици? Едва ли, но хубаво е да се коригира президентската администрация. Добре, от тук нататък гледаме в момента нашите служби в срещи първо с премиера Николай Денков. Свика се контратерористичният съвет като заседание, имам предвид, защото той би следвало да функционира без специално свикване. Да го наречем среща, макар и да беше оповестено като свикване на този съвет. Сега видяхме вчера тази консултативна среща. Необходимо ли е още нещо? Необходимо ли е, чухме призиви конкретно за консултативния съвет за национална сигурност при президента да бъде свикан. Видяхме тази среща. Какви са мерките, които са належащи в момента да имат предвид властите и службите? Не на последно място, да не кажа, че бихме ги позиционирали на първо, може би, в така създавате се картина. Войната, започната преди няколко дена в Газа, тя не създава някакви нови координати за националната несигурност. Тази война вяло тече от дълги години. Свикването на консултативния съвет, той няма какво ново да реши в сегашният формат на сигурността на държавата. Да, в държавата има тежки проблеми в сигурността, които трябва да бъдат решени. Те бяха интерпретирани публично за пореден път, липсата на кадри и технологии. Ние изоставаме технологично с години от развитите държави. По отношение на службите ли говорите в момента или и в това число МВР? То е
комплексно. Комплексно. Това е един система за национална сигурност. Ние не можем да ги делиме на служби или извън МВР. Питам ви не случайно, защото бившият председател на ДАНС Цветлин Йовчев ми беше на гости преди ден-два. И той каза конкретно за службите, че са технологично изостанали, като изброи редица предпоставки, които са необходими за нормалната работа на ниво на службите днес. С оглед технологиите. Аз ще фокусирам вниманието в два основни проблема. В България липсва в службите и въобще в държавната администрация и в държавното управление технологии за OSINT, нали, Open Source Intelligence. В нормалните държави публичното пространство се сканира автоматично, правят се съответните аналитични и произвеждат се съответните аналитични продукти. И без да се използват някакви страшни инструменти на службите, държавата е в крак с съвременните тенденции. Ние нямаме такъв център за разузнаване от открити източници. Там трябва да се инвестира по най-бързия начин. И втория проблем. Да, технологиите ще ги купиме. Ще заработи чисто технологично това нещо. Кой ще работи вътре? Това е втория проблем. Недостига ние нямаме, на хора, кадри, ресурс, ние нямаме център за подготовка на кадри като цяло. Единен център, който да подготвя качествени кадри за службите. Всяка служба си подбира за нея си хора. Обаче голяма част от дейностите на службите, те се преплитат една в друга. И се оказва така, че един условно казано контрразузнавач, той не може да стане полицай, или полицай трудно става контрразузнавач, или пък контрразузнавач трудно става разузнавач. Простата причина, че службите са се капсулирали в рамките на своите много тесни правомощия. И самото обучение е много капсулирано. Тоест, ние и да придобиеме технологични способности, хората са основния фактор. Хората са тези, които работят на терен. Хората са тези, които край на краищата мислят, след като дори изкуственият интелект им предостави някакъв автоматизиран анализ. Що се бавим толкова? Поради липса на политическа предвидимост, един път, или втори път, заради липса на средства, което също не е за подценяване. Знаем какви са бюджетите. Липса на грамотност в сферата на държавното управление е основната причина. Политиците, тези, които трябва да вземат решения, да променят закони, да структурират сектора за сигурност, те имат представа за службите. Тук говорите за реформата в МВР или за нещо по-мащабно, не само в МВР? Реформа за МВР без реформа в целия сектор сигурност няма как да бъде осъществена. То си едно голямо клише. Това се превърна в едно клише. Както реформата в правосъдната система, когато кажем реформа в МВР, общо взето звучи по същия начин. Говорим от дълги години за нея, обаче не знам какво на практика се случва, може би вие като човек. Давам ви пример. МВР е един от основните елементи на сигурността на държавата чрез неговата функция – контрол на територията. Тоест, МВР е структурата, която чрез своите полицейски органи, които са на терен, районни инспектори, районни управления, гранични контролно-пропускателни пунктове, то трябва да даде отговор кой пребивава на територията на страната. Къде е този човек? Как е влязал? Излязал ли е? Тази система, тя с годините беше разградена. И сега какво на практика не знаем кой влиза? В момента има много слепи петна за сигурността на държавата на територията на страната. Това не звучи никак добре. Позволявам си да го кажа, защото имахме един разговор преди малко с Весела Чернева и Любомир Кичуков в контекста на случващото се в Израел, терора там и опасенията за това как 2 милиона души, които наричаме цивилни, но те трябва да бъдат филтрирани и проверени, ако бъдат пуснати в една или друга държава, в това число и в България. Не е ясно ние дали ще можем да се справим с това. Това е проблема. Виждате, като започна войната в Израел, основният проблем е кой къде се намира и какъв е. Този отговор в такава ситуация дава МВР с неговите сили и средства, които са на терен. Те трябва да са обучени, те трябва да са добре подготвени, те трябва да имат комуникационни средства, те трябва да имат система, по която да реагират. Може ли бързо да се изгради отново една такава рамка според вас? О, не, това е тежък доктринален проблем. Защото той включва
под чий контрол е СГРАЛ. Той е СГРАЛ. Да. Той е системата, която идентифицира гражданите. Той е под контрола на общините или на Министерство на регионалното развитие. Там има проблеми. Аз лично в моята си служебна дейност съм се натъквал най-малкото на хора с две егенета, родени на две места. И двете неща са окей. Има някакъв проблем там. Кой контролира достоверността? ГРАО трябва да се върне под контрола на службите. Контролно-пропускателните пунктове трябва да се върнат в службата за сигурност там, където бяха. Това е вратата на държавата. Това е първата филтрация, където специалисти, и то от гледна точка на контртероризъм, на контрразузнаване, да преценят този човек какъв е. Давам пример. Отивате в Турция, примерно на пазар в Одрин, и се сблъсквате с турската система за контрол. Снимат ви. Проверяват ви документите. Тоест, има някъде сървъри, които натрупват информация за всеки един влязъл в тази държава. Това по този начин много лесно се установяват хората, които влизат и излизат, къде се намират. Това и от гледна точка на реакция при кризи от типа бедствия, аварии е много важно. Защото ето сега, когато се случи наводнението в Царево, държавата има ли информация в този регион колко човека има? Това... Едва ли я има? Няма я, защото системата е такава, че гражданинът не е задължен да се регистрира по место прибиваване, ако прибивава 24 часа, повече от 24 часа в дадено място. Това не се прави, за да се следят гражданите. Това се прави, за да може държавата, ако се наложи, да реагира и тя да знае сили и средства за колко човека трябва да бъдат предвидени за този регион. Затова МВР, той е част от целия пъзел. И затова казвам, той е доктринални основи на сигурността. Наредим ли пъзела, тогава ще стане ясна каква е реформата. Тръгнали ли сме да го редим изобщо? Или изобщо дори не сме се захванали да няма го подреждаме? Кой е органа, който ще нареди този пъзел? Доцент Иванов, благодаря ви. Искам на финала само да ви попитам мерките, които чувате в момента като набелязани по ключови локации, гари, за туристи, летището, от тази среща с съвета по контратероризъм. Как ви звучат? Много правилни, много навременни. Дори трябва да се засилят. Да се засилят? Да. Жълто е нивото, доколкото знам в момента. Няма непосредствена опасност, но въпреки това се концентрира така внимание на тези места. Държавата има инструменти и в жълто ниво да засили контрола и да направи присъствието на силовите структури по-видимо за гражданите и по този начин да отрезви някои от граждани, които биха си помислили, че могат лесно да извършат едно или друго действие като акт на отмъщение. Благодаря ви много, доцент Иванов. Много се надявам всичко това, което ние наричаме критика, тя в случая е градивна, защото експерти като вас наистина могат да изразят поглед и становище на това какво има и какво липсва в момента по отношение на сигурността. Ключовия въпрос за филтрирането на хората, които ще влязат през границата ни, със сигурност в този момент е изключително важен заради безопасността на всички останали, които сме тук в страната. Благодаря ви много. Благодаря ви още веднъж. Наблюдаваме и следим всяка една нова информация от случващото се в Израел. Паралелно с това и мерките, които набелязва властта и всички срещи и разговори, които се провеждат през последните няколко дни по темата. Отиваме към новините, уважаеми зрители, водещите теми от четвъртък. Сега, преди това обаче, реклама.